Йордане, къде си? А и тази вечер няма да се прибереш. Навръх нова година ще ме оставиш сама, така ли? Добре. Окей. Приятна вечер. Тапанар. Почиваме. За къде сте? Изобщо не знам за къде сме. Вие, господине, имате ли представа за къде сте? Карай към маринелата, от страната на марионета. Дай нещо по-така. Ами, може да си изберете по-че спешвай си. Дъщеря ме, колкото на нейната възраст. Трябва да ви кажа, че дъщеря тинейджърка е страхотен треле с гащите. Добър вечер. Добър вечер. Търся два билета за този певец от Марс. Бруно Марс. Да, Бруно Марс. За вас? За мен и дъщеря ме. Само на 12 ред са останали горе високо. По 40 лева. По колко? По 40. 80. Иви, добре. Колкото толкова. Дайте два. Споведете. Благодаря ви. Оля, приятна вечер. Здравейте. Здравейте, момичета. Два билета за Бруно от Марс. Добър вечер! Най-после. Добре. Гледам, кипи творчески труд. Гледам, всяко става тук. Ебате скъпа, не да. Измъчват ви хемороиди. Уф, какво е тази мис? Да промоционално се дава да върна и да ги свежи, и да ги вкусни. Приги тия глупости. Промени живота. Да, да. И вземи да нарежеш мезетата. Нали знаеш, че Кирил и Мария бяха на Канарите за Коледа? Да, бе. Споменавайте. Ама той е предложил да се ожена втори път. Там, на плажа. Обеща да покажат снимки, като дойдат. Не съм ги виждал вече от първата. Ама той е организирал всичко сам. Разни там традиционни ритуали, факли, всичко. И е подарил колие. Хендмейд. Е, какво ме грее това, като е подарил колие хендмейд? Какво ти обяснявам на тебе? Хал хабер си нямаш от романтика. А те хората са казали, като тръгваш да се жени, си отваря очите и гледай. Да се гледам, бе, дече. Ти пък какво смееш? Аз ти е самаца, бе, майка ти не мога да те познае.
Хайде, ще до кой чини слагаш. После ще ги мия. Кой ти е казал, че всички са за теб? Кво става тук, бе? Кова е тази конспирация, бе? За кого се тогава? Сигурно е Патрик. Какво е това Патрик, бе? Здравейте! Къде сте ви, хора, бе? Добре, ай, добре дошли! Добре заварили! Мадам! О, Кире, Мариче, пиленцата много рано отлетяха от юг, бе! Димито, държи да уважи поканата! Ама нямаше нужда! За бекстейджа! Чичо, Бруно Марс! Е, не! Веднага качвам снимка. Иване, защо гледаш като сираче? И за тебе има нещо. Хендмейд. Автентична маска от Канарите. И ние имаме същото. За вас една и за нас. А моята жена си хубава и такава. Хайде, заповядайте на масата. Ехо. Да те запозная с баща ми. Това е Патрик. Приятно ми е, Патрик. Иван, чуд вече. Много благодаря, но нямаше нужда. Ами, вземи си поне един бомбон. Не се... Мамо, той е на диета. Рекордният размер на члена при повечето местни се дължи не само на генетика, но и на специфична диета, която африканците спазват стриктно. Патрик! Много се радвам, че мина да вземеш името. А ние с Чичови сме ви купили специални, еднакви гривни. Хендмейд. Това е да не се затриете. Найките са сложен културен код, отразяващ сексуалността на местата. Броят и цветът на гривните съответстват на броя и възрастта на партнерите. Сега виждаме. Кири, аз не мисля, че тя може да го обърка. Така е. Такова хубаво, високо момче, трудно може да се сбърка. Да. За него е лесно. Ама ти как ще различиш с този грим инчето? Лесно. Няма да се разделяме. Чули? Учи се. То май стана време вече да тръгваме, закъсняваме. Къде ще говориш, бе? Аз нищо не знам. Как така ще излизаш? Иване. Сега стана топло. Работят вашите Патрик, майка ти, бащата. Баща му е адвокат. Да, Ина, трябва да има адвокат. Да. От колко време сте в България? Що, проблем ли има? Не, просто питам, да. Съжалявам, ако съм бил рязък, Патрик. Точно ти ли го казваш? Дето ми скапа настроението. И на всички.
настроението се скапва и се оправя. Това във вестника ли го прочета? Да. Така, доволна ли си? Мисля, че тук трябва да завиеш. На дясно. Добре. Къде да спра? Ми тук, пред сивата кола. Тук добре ли? Супер е. Това е къщата на Патрик. Чудесно. Еми да. Пожелава ви приятно прекарване на новата година и на тебе, Патрик. Айде, мерси. Весело и на теб, тате. Едва ли ще ми е весело, но както не. Женаря, да, закара ги. Изпонамокрил си всичко в целия коридор. Кирил се подхлъзна и си удари главата. Умрях от срам. Е, какво да направя, като бе жена, къде може да пие? Ма ти, всичко е в локви. Как няма да се хлъзне човек? Да, сега съм виновен. Ти да се изкъпеш не можеш като хората. Ох, моля те. А, да, айде, все пак аз съм виновна. Цял живот само разправи имам с тебе. За... Каквото и да те помоля, дори за нещо дребно. Уморен съм. Остави ме на мира. Ало? Ало? Едни ни бяха сгащали боксьорчета в тъмното. С един приятел. Приятеля вика, ще се обада по телефона. Аз викам, докато се обадиш по телефона, аз ще оправя работата. И като ги почнах. Двамата веднага избягах, обаче с двама, май двама или... Да, двама бях. Един е отзад, други отпред. И тогава какво? Какво? Обръщам се, фащам единия за гърлото, сядам върху другия. Браво, Кире. Страшен си. Алло? Алло? Алло?
направи? Ти го трепа този! Чакай! Аз ще я заупра сам! Боже, господи! Стой! Чакай, не знам! Задръж! Жив е! Сигурен? Да, сигурен съм! Дай това да го върши! Дай! Очаквах да се върна, така? Ами не го очаквах, ама не мога да нямаш как да предположа, че ни убират. Убират, казах. Ами да, но след като го видях, предположих, че затова е влязал. Нещо направи ли? Не, само ми стресна. Аз успях да стигна до онази статуетка и да го ударя по главата. И после веднага се обадих на 112. Добре. На горния етаж какво има? Спалните са на горния. Махте ли крадец? Браво, госпожо. Добре сте го подредили. Става разкрачен до стената. Ставай. Помогни, аз ще разгледам горе. Мълчи и съдействай. Ме, това се опитвам да правя. Ръцете прибрани и не шавай. Ма тук може да стане обир. Заредил си патлака и по къщите, а? Да не нося нищо, господин полицай. О, добре, че сте вие, господин полицай. Разтвори краката! Да го разкарате. Е, че чак. Гледай как притесняваш хубавата жена. Кретен! Какво става званил? Да не се е запил с младежите. А каква е процедурата от тук нататък? Ами... Госпожо, сигурно сте преживяла голям стрес, но ще трябва да дойдете в районното да дадете показания. Ма нужно ли е всичко това? Да, нужно е. Чакай. Мога ли да обясня? Човек иска да обясни. Нова година. Тук сме в демократична страна, всеки има право да обяснява някакви неща. Дайте да седнем, като хора да си поговорим малко, да видим какво е направил. И така, седни, кой на нея, вие стойте прав, все пак се заподозрям.
Така. Нека да чуем сега какво точно се случи. Закарах дъщеря си в съседната къща на новогодишно парти с нейния приятел нигериец. Към колко часа беше това? 23-25 там някъде. 23-25? Да. Добре, и нататък? Останах в колата да се уверя, че всичко е наред. Знаете, човек, който има дъщеря. Разбирате ме. Точно този момент, когато реших да се тръгна, видях, че някакъв мъж с качулка почна да прави опити да прескача оградата. Така, това е интересно. Питах се, звъна на 112. Полицай, аз съм сама жена и този перверзник се опита да се възползва от положението ми. А вие сигурно ли сте... Чакайте само да уточним това. Вие сигурно ли сте, че сте била сама? Убедена съм. Жена. Убедена съм, казах ви вече. Вижте, господин полицай, това е много хубаво, че вие сте тук, защото иначе не знам. Нека да оставим благодарностите за накрая. Продължете нататък. Какво видяхте после? Какво се случи? Реших, че трябва да направя нещо. Прескочих оградата и хукнах във двора, някакво бясно куче ме подгоня, влязах в къщата и видях през този аквариум някакъв мъж, който беше завързал устата, ръцете и се опитваше... Чакайте малко, чакайте малко. Значи сега, аз останах с впечатление, че сте била сама, пък сега изведнъж се появи някакъв мъж. Има ли... Мъжът ми е в командировка. Така, аз не питам за мъжът ви. То е ясно, че е в командировка. Вечеря, няма нищо, не е. Видимо няма семейно парти новогодишно. Интересува ме дали е имало мъж. Според мен това беше съвсем друг мъж. Перверзник, не като мен, както ме обидихте преди малко. Продължете, моля ви, нататък. Какво видяхте? Перверзник, така ли? Не е имало мъж, а перверзник, така. Перверзник. Перверзник. Така, перверзник. Така, и какво правеше? Много интересно. Еми, какво правеше? Опитваше се да й запуша устата и да й вързва ръцете. Моля ви, смахнете той идиот от очите ми! Чакайте, чакайте, чакайте малко. Нова година е спокойно. Защо е това напрежение? Защо са тези нерви? Няма нужда от обиди. Идиот, споменахте, как така? Как така? Вие не искате ли да кажете нещо? Ама моля ви се, какво искате да ви кажа? Той се измисля! Добре, вижте, вие не ни съдействате, няма как ние да ни съдействаме. Разбирате ли? Вие според мен криете нещо, защото... Горе, като правих оглед, попаднах на ето това нещо. Точно това си беше сложил крадеца. Така. Добре, Ненов, няма да се разберем така. Разкарай го на този перверзник и вземи тези гащи. Така, седнете. Само вземи гащите, Ненов. Ненов, гащите вземи. Седнете, моля ви си. Седнете, моля ви си. Седнете, моля ви си. Няма нужда да плачете. Няма нужда да плачете. Всичко е наред. Мъжът ви е в командировка. Случило се нещо, което се е случило. Това всичкото може да си остане между нас. Разбирате ли има какво? Нова година, всички искаме да се приберем по домовете си, имаме семейства, имаме си деца. Разбирате ли? Да, дайте разбирам. Да го решим. Има ли записващи устройства в дома ви? Не, няма. Няма. Супер. Аз ще направя жест и вие ще направите жест. И така всички ще са доволни. Човекът ще отиде в ареста, ще си го обвиним по съвсем други неща. Ще си го пуснем утре и всичко ще си даде на мястото. Искате ли така да направим? Аз ще скъсам това, което сега писах. А пък вие в една книжка... Имате ли книги? Имаме. В някои от книжките просто ми подарете една книжка за нова година и вътре да има нещо. Аз книги не чета.
Нека така да се разберем. Става ли? За да може всички да сме доволни. Става. Добре. Ще ви изчакам тук. И това няма да се докладва никъде. Няма. Прекарах най-скапаната си новогодишна нощ при живота си. Да не съм ти чула гласа. Прекарах най-скапаната нощ. Все едно нямам мъж. Кажи ми, къде те намерих такъв идиот? А? Най-не ще ме чуеш? Не, няма да те слушам. Кирето цяла вечер разправи истории, къде е бил, какво е правил аз. Кирето. Аз ти казах, че съм прекарал най-ганци нощи, за Кирето ми говориш. Къде е якито на Ина? Надя!